Министърът на отбраната и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов направи уникален гаф в сутрешния блок на Българската национална телевизия в среда. Той показа, че не знае колко точно изтребители F-16 сме закупили от Съединените Американски щати. При завръщането си от Съединените Американски щати, където Красмир Каракачанов бе заснет да носи куфарите на Бойко Борисов, военният министр гостува в БНТ. Там той се обърка и не успя да каже колко точно изтребители F-16 сме закупили от американците. 66 или 8 броя? Някои от зрителите се пошегуваха, че Кара Качанов е имал тежък полет през океана, който е бил напоен с напитки заради силната турбуленция а други заявяват, че е възможно американският президент Доналд Тръмп да е поиска от нас да закупим общо 60 броя F-16. Ако прибавиме и разходите, които бяха направени през 2019 година за сключването на договора за 60 те за 6 8-те многоцерви изтребител F-16 блок 70, за 2019 година на практика разходите са скочили на 3,1% от бутен вътрешен продукт. Сключването на договора за 60 те за 6 8-те многоцерви изтребител Битва F16, блок 70, за 60-те, за 6-те, 8-те многоцевистр битва F16, блок 70.